По долния път, по пътя ще ни срещнете там. Буренара ще пробва той. Иде ли буренара? Буренара ли е пробва? Той трябва да е. Не. А, той. Буренара? Не бе, не е той бе. А, не е буренара. Той е път. Ба, то ще излезе, то кара ще излезе. Иване. Да, то кара яко. А? Яко кара. Браво! То кара пал? Яко кара. Браво. Браво. Буренара, ако не може да е, ще го е мумката. Та фаща долния път. Буренара ли бе? Тук пътя отдолу да А хвана. буренара ли ще фаш долния път? Не зная. Монката няма може. Монката е слаб кара. Този кой е? Он е пептен по-слаб, другия. Он е пептен, този е неговия. Дето 100. Дето е с този. Овам ти черното не може да е. Монката може да може, овам ти не може да е. Ване, коя бе тази хиша долу, бе? Къде долу? Вижте вдясно. Това е на тия на профсъюзите, на чифлика. Да. Иди кажи на Румци да слезе да им каже да минат долу по пъти. Няма смисъл да се мъчат. Монката няма му излезе той с това моторно прекъса. Той ще излезе и той да е. Той излезе. Той спуска и той излезе. Не, той не се спуска. Ще излезат и уния, кай не излезе, бе. Газ! Дай газ! Газ! Браво! Дай! Дай по него там. Нищо, те настрани ще излезеш сега. Сега настрани ще излезеш, само го дръпни. Кой е този, буренар ли? Той няма и гума, бе. Това много гадно, че има камъни. Камъни ти са гадни. Гадно камъни има, аз лявам по прата, ама успях. Как да ти подпирам на интересно там? Направо по-ново. Буренаря ще излезе, бе, той. Лако! По долния път! Айде, гърмътна долу. Голяма скорост много газ. Да. Чакай само, че снимам тук. Я ти морате ли? Румци да слезе, иди му кажи. Румци! Слез на четирколката, кажи на Монката да минат по долния път. Само че не може да се Морко. Буренаря куче да е. буренара, ако не долу ще направим 10 минути.